четящи! Аз съм Стаси, а вие сте с Вълкатия по канал Вдъхновен от книгите. Само малко разяснение. Обърнахме се в стаята всъщност се обърнахме на срещуположната стена, защото мястото, на което снимах предишните 2 клипчета, мисля, е диванчето, на което обичам да си почивам и да си чета, но предишното клипче, след като го гледах, в един момент съм бяла като привидение, което ще се разтвори във въздуха и ми се виждат само очите и косата, защото са по-тъмен цвят. В следващия момент ставам оранжева като портокал или мандарина и просто е много зле като се гледа, затова реших да се обърнем малко. И така, измина и месец май. Най-книжния, най-пролетния, най-веселия, най-топлия месец от началото на годината. Както всеки месец, така и през месец май успях да прочета няколко книги и реших да ви представя тези, които съм прочела и тези, които смятам да прочета през месец юни. Книжките, които съм прочела през месец май, не са много, те са 3 на брой, ето ги 3-те, но все пак бяха интересни, някои много поучителни, някои много забавни, но това ще прецените вие, след като ви покажа и ви кажа всъщност няколко думи за книгите. Първата книга, която прочетах през месец май, то в началото на, мисля, че началото на почивните дни, беше на Джули Гаро "Скрита камера". Това е 8-ма книга от поредицата Бюканан Ренард. В България първоначално започва да се издава, мисля, че, ако греша ме поправете, от издателство Хермес, като те са издали от 1 до 12-та книга. Не можах да си ги намеря. Имам 11 и 12 книга, съответно закупени от последните 2 панаира на книгата, но нямам предишните от 1 до 10 книга. Успях съвсем случайно на една будка за вестници да си намеря "Скрита камера" с всъщност писание Story този път. Питах издателството, няма тираж, на панаира на книгата ги попитах, няма тираж и казаха да проверя евентуално в някои от техните книжарници или други варианти на старо. Надявам се да си ги намеря, защото това наистина е една изключително интересна поредица, много е забавна. Общо взето, който не е чел Джули Гаро, не знае, но както вървят сериозните моменти, така и в един момент става нещо супер нелепо или супер забавно и ти почваш да се смееш. Аз започвах да смея като някакъв идиот и хората около мен се чудят защо, какво става. Малко да ви кажа за историята. Това е историята на Лира Прескът, която е студентка по кинематография или нещо такова. Не съм много сигурна за нейната специалност, не мога да си я спомня в момента, но знам, че обича да снима документални филми. Последната й курсова работа или курсов проект е това да заснеме някакъв документален филм, с който да може да си завърши университета. Тя решава да направи документален филм на един парк. Отивайки обаче в този парк, тя вижда, че не е това, което е гледала по плакати, по стари реклами в вестници и списания, защото паркът, който тя за първ път е видяла в кабинет, всъщност на нейния професор, е бил на един уникален парк, много красив, освен с много деца, забавно, весело настроение блика от самата картина, много семейства, които са отишли там да си почиват. Но в същото време, отивайки там, тя вижда, че парка е занемарен, превърнат е в някакво бонище, има навсякъде разхвърляни и употребени спринцовки, използва се от банди, химически боклуци има там. И тя решава да направи документален филм за деградацията на това как нещо красиво с помощта на човешката ръка става нещо много грозно и нещо, което граничи с разруха. Но събитията, които последват след като отива в този парк, са като някаква лавина. Нейната приятелка бива нападната, съответно и назначават някакъв бодигард и е наистина много напечено. В същото време имаме среща и с наемен убиец, който е най-забавният и весел за мен
наемен убиец, не е земен, наемен убиец, който съм срещал, защото всяка една ситуация, в която попада убиеца, просто е супер нелепата и супер нещо, което не може да се случи на нормалните хора, само на него, само на Майло, всъщност така се казва. Наистина е много интересна. Има любовна история, има преследване, има разкрития, има убийства, но в същото време има и много хумор. Много е красива историята на Лира Прескът. Ако не сте чели Джули Гаролд, може да започнете с съвременната и поредица Бюкана Ренард. Интересна е, забавна е, въпреки че съм чела само една книга от нея, мога да ви я препоръчам. А следващата книга, която прочетах, беше на издателство Orange Books, Ако останеш на Кортни Кол. Това е първа книга от поредицата Красиво пречупени. Историята на Пак Стейт. Накратко историята. Пак се 24 годишен младеж, богаташ, който е в западнал в момента начин на живот. Какво имам предвид? Основното му забавление са наркотиците и различните жени. Но след като среща Мила Хилс, пак започва да се чуди дали наистина разрушителният начин на живот, който по който е поел всъщност, му е достатъчен. Прочетах книгата, не е забавна, за разлика от предната, много е поучителна, на моменти леко натоварваща, но е много интересна. Показва как едно дете, което губи майка си и е пренебрегнато от баща си, потъва. Потъва, защото няма друг начин, по който да се справи с мъката и с нещата, които не са му ясни. Книгата наистина е много интересна. С нетърпение очаквам следващата книга от поредица. Надявам се Orange Books да издадат и другите. Голям почитател съм им. Имам поредицата Dublin Street на Саманта Янг. Тази наистина е много интересна, много поучителна история и до последно не знаеш какво ще стане. Наистина беше, докато четях беше, не, така ли ще свърши? И следващата страница беше, боже, колко хубаво! Наистина много интересна книга. Ако имате, ако може да я прочетете. Наистина тя не е за разтоварване, но е много поучителна и много красива корица има в същото време. Следващата книга, която прочетах, беше леко за разтоварване, след като прочетах Ако остане, защото малко се пренапрегнах, въпреки красивия край. Малък спойлер, да, има хубав край. Следващата книга беше на така любимата ми поредица на Егмонт, книги с любов без предразсъдъци и разбира се В леглото на дявола на Лорен Хит. Така, това е историята на графа Дявол и Катрин Мабри. Първа книга от поредицата Мошениците на Сейнт Джеймс. Много интересна, имаше и забавни моменти, любовен исторически роман, има ги роклите, има ги предразсъдъците на обществото. Въобще е много интересна история, красива история, в която истините от миналото излизат наяве точно в момента, в който е необходимо. Прочетах я за много кратък период от време, мисля, че за 2-3 дена. Тя наистина не е много дебела, от 350 страници, но е много увлекателна. Ако искате история, която се заражда в миналото, история, която главните герои единият от висшето общество, другия всъщност е във висшето общество, но то не го приема и той не се опитва да се внедри в обществото. История, в която има напрежение, има наистина много интересни моменти. Това е за вас. Няма да съжалявате. Исторически любовен роман, който ще ви накара да се усмихнете, защото края е наистина много хубав и много интересен. И така, това бяха книгите, които успях да прочета през месец май. 3 са, не са много, някъде в средно положение са, защото аз успявам да прочета от 2 до 5 книги в края на всеки месец. Но според натовареността на месеца
може и по-малко. Стигала съм и до една, и до нито една, но това са моменти, в които не мога да стигна дори до книгата и ми е толкова голямо усилие ми коства, че не искам дори да отварям, защото ако отворя, ще успея да прочета една страница или ще ми се доспи, или ще се изнервя, че съм толкова уморена, че не мога да следя историята. Но не, месец май беше наистина много хубав месец с 3 прекрасни прочетени книжки. Надявам се да споделите с мен какво сте успели да прочетете през месец май. Ще ми бъде интересно, може да почерпя някоя идея от вас, може да си намеря някоя книга, която сте чели, да я прочета и да обсъждаме заедно. През месец юни смятам да прочета също 3 книжки. Надявам се да си намеря и време за още повече, но за сега съм си сложила като мерило 3 книги, а именно тези черетричките. Може би са ви познати. Ето ги. Това е отново малък преглед на книгите. Не може да се очудите, аз вече съм я започнала. Уорен Хит, Между дявола и желанието, втората книга от поредицата Мошениците на Сейнт Джеймс. Историята се разказва за Джак Доджър и за херцогиня Оливия Ловингдън. Да, Ловингдън. Трудно се произнасят тия имена. Просто трябваше ми поне 10 пъти да прочета изречението, за да мога да успея да произнеса правилно или да си измисля някакво друго име на херцогинята. Много интересна. Най-големият мошенник на Сейнт Джеймс, който всъщност се оказва настойник на младия херцог Ловингтън и попечител на част от имуществото на херцога, като майката на херцога Оливия всъщност е в някакъв потрес всъщност, защото не очаква, че съпруга й преди да умре ще ги остави на най-почерния мъж в Лондон. Най-почерен, защото Джак има игрален клуб, който джентълмените могат да разпускат с игра на карти, питие и хубава жена. Започнах я наистина много интересна, научих повече за Джак, защото в първата книга Джак ми направи лошо впечатление от тази сметка, че е сребролюбец. За него всяка следваща спечелена пара е нещо като мания, не може да се раздели с парите за нищо на света, дори животът му да бъде под заплаха или нещо от този сорт. Но искам да разбера какво става, какво е миналото на Джак, какво го е довело всъщност до това, защото имаше малки загадки в първата книга, но не толкова големи разкрития. И така, това е първата книга, която смятам да прочета за месец юни. Следващата... Да не бутнем тук книгите, че ми се е случило. Следващата е, разбира се, на издателство Егмонт Тин, Короната на Киракас, 5-та книга, последна от поредицата Изборът, втората книга за принцеса Идлин, и да ви видим кой ще бъде нейния годеник и бъдещ съпруг, който тя ще избере. Които са чели Избора, знаят как протича, но няма да ви разказвам, за да не ви спойлвам. Честно се призная, аз, както и в предното видео, видях кой ще е, но искам да прочета защо става така. След напечените моменти в края на книгата на наследницата, четвъртата книга, ми става много интересно да видя как ще се развият нещата. И така, това ще е следващата книжка. Тази, която очаквам с най-голямо желание и най-много исках да прочета нея, е именно Сенките на Джер Уорд. Това е 13-та книга. Това е историята на Трес и Айем. Двамата братя Сенки. Доста е дебеличка, ще имам доста време да си я прочета. Надявам се юни месец да си я прочета цялата. Беше загаднато в предните книги за Трес и Айем. В Кралят имаше повече от Трес, малко повече от Айем, но не е достатъчно. Тук ще се видим надявам се всъщност, ще се видим с още от братята и се надявам да разбера повече за обществото или територията на... Сега ще ви кажа как също се казваше. Те са от някаква територия и... Схип. Да, територията на Схип. Това е явно обществото, от което идва Трес и Айем.
Много съм радостна за тази книга. В предното видео казах, че съм много щастлива, защото очаквам с много голям интерес да прочета поредицата. И така, стига съм ви говорила за сенките. Ще ви кажа повече след като я прочета. И двата месеца надявам се да са равнопоставени спрямо интересните книги. Прочетах 3 книги, надявам се да прочета и още 3. Можем да ги сравним. Май, юни, надявам се юни да е още по-интересен. И така може да споделите с мен какво ще четете вие през месец юни. Ако сте си запланували, ако сте започнали да четете някаква книга, споделете с мен, ще ми бъде интересно, може и да я прочета, не може, ще я прочета, за да може да я пообсъждам с вас. И така, аз ви казвам до нови книжни срещи и ще се видим с следващата книжка.